Όπα! Άιντε, πλώνει κάμα και το. Πλώνει! Κάζετε, κάζετε. Няма да ме питаш такива въпроси. Изнервен съм, ставам и се тръгвам. Здравейте, пубери от всички възрасти! Здрасти! Пред вас е Калян Нервака. И латинка подробната. Ей, голяма гадси. Само те попитах, имаш ли гадинце, как върви любовта, нещо такова, ти го направи голям проблем. Абе, нали сме си и наши, бе? Ама, сто пъти съм ти казал, това е най-лошото нещо да питаш млад човек дали си има гадже. Па ви възрастните само това ва интересува. Е, не може така. Може би само по-гадно от това е, ете, да направи с... да ми изтриви с устата от... Абе, много сте шантеви, бе. Абсолютно. Хубаво е да сондирате мнение с възрастните, защото и ние любили сме, любили и разлюбвали. Минали сме през толкова стърги, всеки да дадем акъл. Нещо, а вие веднага се фрецкате си в турката веднага. О, с този твой акъл, де ще ми го дадеш, те съвети най-много ареста да ма вкарат. Ти ли си Влад Свети за мириса ми, ама... Значи така ма изнерви, че на нито едно видео няма да ти се разсмея. И ще видиш милки с престиг макарон. Може много по-смешни. Е, сега ще видиш. А пък аз ще обера слагичкото. Две така, че не ма бърка. Да. Росене, гледай, бе, гледай, бе. Ама гледай сега, какво стане. Оха, я не ми попре. Еха, еха. Много пъргъл, бе. Ама, охо. Не се смея, не се смея. А, миналия път ми взимаш така. Не е верно, молиш се. Ами... Той не се брои. Не се брои, аз така правя. Ето, се стисках и ти ми взимаш. Много пъргъл, бе, за полицая. Този, той ще го оправи. Но... Ама, ли бягай вече от тука, бе. Айде. Лег, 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 оста. Лег, оста, хвърда. Лег, оста не разчекна направо. Еха, еха. Еха! Да! Той направо се отказа. И ти го прокурило! Стоят! Гледайте какви първи полицаи, че ще имал майко! То сме се струва, че ще... Опа! Вкарва кръчето! Ай, той, той леко, леко, леко! А, тика! Оооо! Върви на поста! Това смятай Карлова да се разцъка. Карлова, бе, това уволнен утре, бе, утре го няма. Дали? Но не мога утре, какво? Седи ама това не е в България, това е в Англия. Това е Англия. Да. Англия може да направят компромис. При себе, урунгел! Мани! Знаете, това шкон полицая се включва. Мега яд. Аха, аха, аха. И, много филми. Айде, айде, Ванко! Айде, бъдете хора! Хората с пилито танцуват то с бойлера. Секси го малко нещо. Това му е подаръка за сватбата, явно. Трябва да го покажа, като не е взял юрган. Боле, тя ми член на юрганите. Обемно, защото е голямо. Не знам за голям подарък, голям, бе, да. Ти не знаеш ли това? Юргани за подаръка. Не ми се лигави, бе! О, шаре, че ма сви. Хубо разбрахта! Чакай, че още го мисля този орган. Ама си орган бе, гробен нещо и да го носи, чок да ми тежко. И пред сватовете да се покажат, дали големи подаръци. Да се покаже, е голямо и го тупа. Да, да, да. Си едно органче за 100 лева. Че не е лошо. Ги е питока. О, добре, живи си, ай. Да, ми си взема ли как. Пакетира детето, бе! Няма да се разсмея, има мощност право само на едно. Трябва да победя. Аз съм с тройка напред. О, бате, по-добре не дей, бате! Как тройка, бе? Това е дето го едеш, бе. Няма да ме ложиш. А, бе, е, разгеле! И за опитане, бе, няма. Детето спечели го, бе. Такъв ще изчимаря зад врата, че ще се откачи вратника. Са появили сега малкия мен, това ме интересува. Готино, само не го харесвам да ти бъркат миса. Айде,
Хайде, хъпни си да ти е сладко. Все пак не разбрах. Ти имаш ли си гадженци или си нямаш гадженци? Хайде стига с тези въпроси, бе. Бегай тук! Чайде! Смотлял! Бегай тук! Сири! Специално! За младоженците! За младоженците! Айде, вземи това бойлер и не питай кой ти го дава. Айде, на здраве сега! Ти мене уважаваш ли, ма? Опа! Гледай, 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 гледай